Ох, толкова си забавен. Затова те харесвах толкова много на времето. Какво? Добре, какво толкова? Вече сме възрастни, имаме и семейства. Страшно много те харесвах в гимназията. Тоест, искаш да кажеш, че аз съм имал шанс? С теб? Но ти никога не ме и заговори, така че помислих си, че не ме харесваш. И е било нужно просто да те заговоря? Абсолютно. И сега ще ти да си майка на моите деца? Абсолютно. Киро, бе! Пропусна да ми кажеш, че все още живееш с майка си. Това е жена ми. Спаска. Каква прекрасна млада дама! Това е съпругът ми, Мъркобес. Той е дебел дилър. Знаеш какво казват, ако не се ожениш за любовта на живота ти, поне да има пари. Чао! Пак ще се видим, нали? Айде, чао! Така, блокираш я навсякъде, изтриваш си номера и ако разбера, че си я търсил по някакъв начин, развеждаме се, взимам ти децата, взимам апартамента, разчленявам те, слагам те в един кашон и те пращам на майка ти по еконт. Разбра ли ме? Сега идвай да ми разтриваш краката. Да си стера на късмет. Киро, бе! Айде идвай!